Ако не искаш сияйна кожа и естествена красота, това видео не е за теб. Щом си останала, значи те е грижа за твоята кожа и това, което ще чуеш, ще ти е от полза със сигурност. С напреването на възрастта, организмът ни спира да произвежда хранителните вещества, необходими за растеж и младежки вид. Но не се притеснявай! Елар Lifetac 5 в 1 бюти елексир е тук, за да ти помогне. Само една дневна доза дава на кожата ти всички добри неща, от които се нуждае. Помага ти да изглеждаш по-млада и да се чувстваш невероятно. Независимо дали си на 20 или на 40 години, този елексир за красота се бори с признаците на стареене и те поддържа сияйна. Ако искаш да поръчаш, пиши ми на лично.